Коста хора, аз съм Пепо и днес сме тук, както виждате в един клип, в който ще гледаме страшни клипове в TikTok. Това е една поредица, която отворих тази година и която много ми харесва да правя, защото виждаме нови неща, разбираме нови неща също. Благодарение на това разбрахме за Баба за Звездара, също за децата с черните очи и за какво ли още дне. И днешният епизод не е случайен, защото наскоро нашумя един тренд в TikTok, който се нарича Uncanny Valley. Какво е това Uncanny Valley? Значи на български се превежда зловеща долина. Ако четете в Wikipedia, най-вероятно няма да разберете нищо, така че оставете аз да ви обясня. Uncanny Valley е нещо подобно на човек, но има характеристики, които показват, че не е човек. Тоест, Uncanny Valley е някакъв робот, който се опитва да имитира някакъв твой приятел, някакъв твой роднина, за да можеш да повярваш и после... Знаете какво се случва. Доста интересен тренд и днеска ще разгледаме няколко от клиповете. И не само, ще се вмъкнем малко в случая и да разберем малко повече за това дали е истина Uncanny Valley или е просто тренд в TikTok. И тук имаме тренда на Uncanny Valley. Както виждате, има много, много клипове. Както казах, този тренд нашумя много и хората, нали, започнаха да качват, тъй като е популярно. Може да видим, че има 1 милиард и 600 милиона гледания общо от всички клипове, които има на Uncanny Valley. Иначе този тренд е много популярен. И нашумя наскоро, на мен наскоро започнаха да ме излизат клипове. Знаете, че в България малко закъснява. Мисля, че тренда е от началото на ноември, края на октомври месец. Така че да се впуснем и да видим няколко неща. Да искам да кажа, че ето тези двамата. Вече се измислиха много интересна история за тези двамата, а всъщност това е само тренд, нали? Не е наистина тази случка, но тези двамата казват, че ако ги видите, трябва да бягате надалеч. Мисля, че бяха Лиам и Уилиам. Виждате, че не са си играли много да си измислят имената. И казват, че тези двамата са създание на дявола. Да, ако ги видиш, трябва да бягаш, защото иначе ще станеш на... мусака. Така започва клипа с тази интересна музичка, която, нали, не искам много да се чува, тъй като няма да се чувам аз. Гледайки клипа, наистина се насирам, брат. Е така, представи си да се разкарваш на улицата из парка, да кажем в 11 часа вечерта, и да видиш тези двамата с костюм и да ти се усмихват и на всичко отгоре да ти махат. Е така. Не знам, брат, аз почвам да бягам, защото не знам, това не е нещо нормално. Окей, снима с телефона някакъв влог и вижда паричка. И тръгва, нормално, и аз бих тръгнал сега. В положението, в което съм, как няма да тръгнеш заради парици? Дай! О, не. Ето това е Uncanny Valley. Това е създание, което наподобява на човек, но като се загледаш много по-добре и много по-внимателно, разбираш, че не е човек. Тук виждаме, че много хора са започнали просто да се гримират за тренда на Uncanny Valley. О, не! О, не! Края на клипа! О, не! Кой това бе, брат? Ай, ти да ръце не искам да косва даже. Направо ми става нещо гадно, не знам, хора, на вас става ли ви като гледате това? Това са някакви като пипала, брат, като някакви пипала, за едно искам да ма пипа. Знам, че може да е фейк ръка, но все пак. Пак ли бе? Ма те не са Уилиам и Лиам. Този път не знам как да ги кръстим тези. Гошо и Пешо. Гошо и Пешо, двамата, гледайте ги. О, не. Да, вижте движенията. Просто искат да го направят по такъв начин, да видите движенията. Ако видиш някакъв подобен човек на тебе, нещо там не мога, не го разбрах. Но този тренд сега до толкова високо ниво. Гледайте, направо аз нямам думи, човек. О! Чакай, че загледах се в стаята и викам, лад, защо снима стаята? Той по едно време се появи тази глава, брат. Аз сега я виждам. Този TikTok даже на испански, така че ще ви остава субтитрици отдолу, за да може да разбирате какво си говорят.
колко е ти страня. Има странно лице. Добре. Баща му ще закъсне от работа. Добре. Сега да видим. О, съседа изчезна. Това ще става нещо. Много някой му звъни. Съседа! Bueno. Hola vecino, oye, perdón por la molestia, pero es que apenas voy para los departamentos y... Сега му звъни истинския негов съсед и му казва, че след малко той ще се прибере и загубил ключовете си. Е, не. Знам какво ще стане. Не знам защо, но този тренд мен ме кефи много, защото наистина те държи в напрежение и на всичко отгоре е много интересен. Това изглежда като робото, е, брат. Не, наистина този тренд стига до много високо ниво. Аз не знам какво да кажа. Фадер, баща. Бащата. Не, бе, брат. Почвай да бягаш, бе! И стои и гледа, брат. Айде, бе! Само аз ли се стряскал? Лайк, ако не е така. Не, не, котката ли, бе? Не, брат, това са снимки. На кучета, на животни, които изглеждат... Да, Animal Edition. Животни, които изглеждат като хора. Или... Да, искат да наподобяват на хора, както ви казвам. Това е тренда. Не, брат, това изглежда наистина на някакъв човек с брада. Даже ме мяса малко на... На The Rock. Бяха там, Гошо и Пешо ли бяха? Вей, как бяга, брат. Не. Гошо и Пешо направо ще ги настигнат, аз съм сигурен. Гошо и Пешо ги настигнаха. Аз си го знаех. Това са интересни снимки на Uncanny Valley. Хора, които като видиш ти изглеждат нечовешки, брат. Примерно, е тази жена... Не ми изглежда много... Човек. Е, Марк Сугърберг, нормално. А това изглежда на човек, ама... Като се загледаме, не е истински. Просто е направено, ама много яко направено човек. Да се надяваме, че не е човек. What? Ето, този го знаем. Най-вероятно и вие го знаете този. Мале... Направо не искам да продължавам да гледам. Тези двамата наистина не искам да ги виждам. Хора, пазете се, защото Уилям и Лиам са излезнали и са гладни, както виждате. Ето ги пак. Не, аз мисля да приключим с този тренд, защото е тези двамата най-вероятно ще ги сънувам. Така че ако искате да реагирам на повече страшни клипове в TikTok, искам да оставите един палец нагоре. Ако видя, че убиете палеца нагоре, наистина ще продължа да го направя и може би до края на годината, преди да завърши годината, да кача четвъртата част. Това беше клипа, оставете един палец нагоре, абонирайте се за канала, ако не сте го направили, гоним 170 000 абонати и 200 000, ако направим 200 000, както съм казал, ще си обръсна главата. Поделете клипа с вашите приятели и ще се видим в следващия клип. Бай!